Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате в нашата електронна поща. Отговарям на някои от тях от Сингапур на вечерието на 17-я кръг от шампионата. Георги Цонев се интересува от това какви са проблемите на Мерцедес през този сезон, на какво се дължи в крайна сметка тяхното не толкова добро представяне след 8 шампионски години. Онова, което можем да кажем по темата, е свързано най-вече с много агресивно изградената структура на техния болид. Структура, която би трябвало чисто теоретично да им осигури по-добра максимална скорост, по-ниско челно съпротивление и едни изключително добри резултати при преминаването на бързите завои и движение на права линия. Само че се оказа, че в крайна сметка Майк Елиот, човека, който построи техния автомобил, не познава достатъчно добре проблемите на подскачането. Оттам възникнаха също много неприятности с общото поведение на автомобила, с това, че те не могат да направят колата достатъчно бърза нито на правите, нито в завоите. Трябваше да я повдигат в част от пистите, на които предхождаше състезанието в Сингапур. Сега, много е важно какво ще се случи в Сингапур с Мерцедес. Преасфалтиране, една голяма част от трасето. Завоите са много удобни, чисто като графика. Трасето е подходящо за Мерцедес, но дали пък височината на шасито, твърдостта на тяхното качване няма да се пречка, предстои да видим. Но концепцията и идеята за създаването на този автомобил на Майк Елиот е много добра. Проблема е, че на място, тогава, когато колата излезе на писта, резултатите не са тези, които има предварително в CFD изследванията и в аеродинамичния тунел, но наистина това е, може би, уикенда, в който в много голяма степен се очаква успех именно от Мерцедес. Също така е много важно, че Мерцедес почти сигурно ще продължи развитието на тази концепция. Аз с така нетърпение очаквам срещите с Мерцедес, с екипа, с Тотово в голяма степен, за да чуем наистина какво ще е развитието от тук насетне. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново с други ваши въпроси.